Здравейте! Днес ще споделя с вас как се прави траеница. Това е много стара рецепта. Моята баба редовно си правеше за закуска траеница. Нужни са брашно, вода, прясно мляко, масло, малко мед и натрошено сирене. Пресяли сме брашното и на капки сипваме водата. Трябва да почнем да правим трохи от влажното тесто. Напомня ли ви на това на нещо? Да, това е прясна паста. Твърде модерна днес. Но преди 10 години реших да проверя тази рецепта дали е споделена от някой. Търсих я в интернет, но под името траеница не намерих нищо. Имаше подобни рецепти, но с име триеница. И си мислех, че моята баба, понеже беше възрастна, не съм я разбирала. Казвала ми е триеница, а аз съм си мислила, че е траеница и така съм го запаметила. Питах моите близки, но и те твърдяха, че са го чували като траеница. И преди година и половина ми попадна една книга на Стефан Молов "Традиционен бит, обичаи и вярвания в Габровско". Там се проследява живота в Габровско в края на 19 век и началото на 20 век. Проследява се също каква е била храната. И за моя изненада открих тази рецепта, която ще ви дам сега, под името траеница, не триеница, на което много се зарадвах. Така че сега я споделям с вас и да знаете, че в Габровско тази рецепта се нарича траеница. Хубаво е тези трохи хубаво да се притрият. След това ще ги пресея и предстои варенето. Така е. Трябва да останат само трохичките. Тези трохи можете да ги направите и с прясно мляко. Като след това ще ги сварите в вода. А аз ще ги направя обратното. С вода и след това ще ги сваря в прясно мляко. Това са двата варианта, които баба ми използваше. Могат накрая да се гарнират с сирене в солен вариант или с сладко някакво в сладък вариант. Така, ето ви трохите. Така, млякото ми и водата ми завряха. Малко, около 400 мл мляко съм сложила и 200 мл вода. Прибавям трохичките
И малко сол съм сложила. И бъркам. Така трябва да бъркам около 4-5 минутки, колкото да уври пастата. Или моята траяйница. Изминаха 4-5 минути след началото на завирането. Вече съм изключила котлона. Сега ще прибавя маслото, да може и то да се разтопи, и меда. Бъркам, докато се разтопят и двете и стане хомогенна смес. Ето вече е готова. Ето, че е готова нашата трайница. И ще я сервирам. Гарнирам отгоре с домашно сирене. За тази рецепта ми отидоха към 400 грама брашно, 105 мл вода за трохите и отделно за завирането на трайницата около 400 мл мляко и 200 мл вода и малко сол. Да ви е сладко, това е всичко от мен.